Сега си купих патроните. Еми брат, то PlayStation Plus ти трябва за почти всяка игра. Логика. Що игра сам с креца? Ай, го писам. Добре, който тук аз трябва да си пръс майка ти. What the fuck? Кой ме е бос на войно? Здрасти, Тони. Мисля, ще прочита и другия коментар. Той Тони ти не лев партито. Не то Тони, а друг Тони. What? Само ще кажа, че последен чекпоинт се взимаше много шибано. Не взимайте нитрото. Тук съм ме майно. А пак ли ми се прицека микрофона, не?